Емо, как се бе, моето момче? Добре ли си? Помниш ли оная песен от фестивала? Да. Ще я кажеш ли? Да. Гиди, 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 какените снежкини, пет луди. Аз и Марин, Радо и Галин. Айде, стига. Като деца, няма да забравя, избраха отбор детски футболен клуб. И от тогава тръгнахме деца, юноши, младша възраст, юноши, старша възраст. Някъде около 4-5 години. Един и същи треньор Георги Попов, който го имаме като втори родител. Само това не беше хобито на нас футбола. Сега играе другия отбор. Митя, вашия отбор. Тиня, кое е по-напред? Моето. Иван го знае. Той е майстор на спорта, я? Браво! Тиня, колко поред? По-близко. Нашето може би с 2 сантиметра. Така вземи като мярка. И през другото време, като не ходим на тренировки, тук се събираме махалата и по 2-3 мача сме правили на ден. И ходим на канала. Имаше такива поливъдни канали. Водата тече студена, отидем там се къпим, айде, после пак футбол играем. Това не беше заниманието. 73-76 година завърших дървообработване. Техникум във Варна. И една година преди казармата си работих. Същевременно играех и футбол. Даже помня и директора вика, спирай го с този футбол, вземи занаят научи, защото до обяд, айде топката гледаме. След като се върнах от казармата, продължих да си работя по специалността. Неговото работно място и моето почти бяха едно до друго. Той отговаря за един тапецерски цех с 10 на 12 човека. Той е началник. Той им търси работа. Доволни на него време взимаха тройно повече пари, отколкото обикновено другите хора. Благодарение на него. Постоянно бригадата беше челните места, награди. Имам мебели правени, може би, от повече от 20 години. Помнени легла, които още внуците ми ползват. Толкова стабилно направени и успя да научи и сина си на този занаят. За цигарите каза ли? Как ги отказахме? Цигарите е за бат Дочо, дет наби. В едно дере намерихме една кутия ударник. И си мислим, че трябва да ги изпушим всичките. Че бат Дочо беше, той сема би. А и аз отнесах. Отнеси ли ти? И от тогава цигари... Вън, излизай, бат Дочо. Вънка, там на чекъла стоим на полянката. След казармата, 22-3 годишна вече стана, баща ми казва, няма ли да се задумяваш? И викам, рано ми, аз съм малък още. Ти да има и ни чехли тук пред къщи, пък викам, не съм се нахорил още. Гаджета ходим тук от блоковите, това. Той казва, искам местна пръчка, да дойдеш. Викам, кое е тя, бе? Калина, пък той е видял на царевицата, тя работлива жена, те са от сой, както се казва. Няколко месеца и го зарадвах. Тази вечер, викам, с Калина бях на ресторанта, тогава излизахме. И като излезнах с нея, Калина беше наистина. И до ден днешен споменавам баща ми, че е направил правилния избор. Съм го послушал. 40 години ще направим скоро. И в най-трудните моменти се разбира какъв човек имам до мен. Имало едно време една прекрасна млада дама. И един плейбой решил да се задуми. Съответно следва сватба. А резултат от любовта им номер 1 е този млад момък. А ето го и продължението 2 години по-късно. Номер 2. Това съм аз, Наталия. А това е първият ми семейен портрет. 1986 година. Когато младият плейбой все още е с крака. В един момент, когато разформироваха предприятията, започнахме да работим вкъщи мебели. Много мебели сме направили във Варна, в Девня. През това време тренирах и футбол. Аматьорски, ходех по селата да играя. В Чернево, в Манастир, тук съседни села. Калина, жена ми се работеше в фото. Децата, тя се занимаваше повечето. Аз повечето по дискотеките. И слушахме радио Метроном. Имаше една румънска станция и една френска станция. Тогава бяха забранени. Трудно намирахме някакви плочи. Сещам се една плоча Леди Мадона на Битълс. Бяха я донесли от София и се радвахме много. И до ден днешен си ми е останало като мое хоби.
Пишехме си песните, каквото чуехме, ние тогава английски не го знаехме. Както го чуеш, така го караш. На ролковия магнитофон, Теслата или Грундика, или върти се и той по-ги чуваше. Аз чувам нещо, но не знам как той изкарва. Толкова съм ги чувал на английски, аз хабер си нямам. Нямаме хабер, но каквото чуем и той го с български такова го пишем. Като чуя тая музика, адреналина ми се кача. Една вечер се събуди късно през нощта и каза, че кръка го боли. И кръка му беше студен, долната част, стъпалото. Правих компреси с ракия. Слагахме вълна, одеяла, кръка му беше студен. Така на следващия ден подмина. Мина известно време, пак наново от коляното надолу. И вече започна с течение на времето да понакуцва, да не може да върви нормално. Така няколко години изкара. Тук като носим плоскости, тогава най го усещах. От гаража до където работилничката изрязваме плостени, тежки плоскости. На 3 пъти спирам, чакай, обаче трябва да се храним, няма как. Жена ми от фотография направях дароделец. В работилниците съм влизала рядко. По-скоро той разчиташе изцяло на помощта на брат ми и на майка ми. Аз учих, бях в гимназия. Започна да не може да върви, да изминава 10 метра и спира. Оказа се, че има запушване на артериите. Бяхме 2 месеца в болница в София, но стана по-тежко. Болката се прехвърли на другия крак, получи гангрена. Като отидох да го видя, да срещам лекаря в асансьора и го питам как е Митко. И той ми каза, отрязахме му кръка. Моята реакция, естествено, да се разплача. Седнах на пейката, половин час поплаках и реших, че трябва да съм силна. И да отида да го видя как е. Влязах в реанимация, надникнах така лекичко. Обаче той с усмивка ми казва: ти виждала ли си бейсболна топка как е шита? Моя крак по същия начин е зашит. Като се прибереме, издялвам си един дървен крак и ще съм готов. Бях в гимназия и няколко месеца преди абитюренският ми бал се случи това с него и се върна с един ампутиран крак няколко дни преди абитюренската ми. Трябваше да изкараме бала, но болният крак продължаваше да работи. Получи гангрена. Започнаха да капят месата от пръстите и се наложи след бала, средата на юни месец, влязахме в болницата във Варна. Диагнозата беше бюргер. Там ампутираха и втория крак. Аз от недоспиване съм заспала през нощта. На сутринта е станало много студено, прозорецът е отворен и той е стинал бронхопневмония. Двустранна беше в реанимация, в много тежко състояние. И така мина време до септември месец. Като се прибрахме, не искаше в началото да вижда никой. Но от социалното му дадоха количка и му обясниха как трябва да се качва от леглото на количката и обратно. В началото аз като малко бебе го вземах от количката и го слагах на леглото. Просто се чудехме как да отидем и да го видим. Как ще го погледнем. И решихме една вечер, отиваме с съпругата си да го посетим. Влизам, излиза Калина да напосрещне жена му. Мене ми се сълзиха очите. И тя като ме видя, каза: не, излизаш. Идвате друг път. Когато си готови, усмихнати и всичките искам да са усмихнати. Тогава приемам. Изкарахме доста време в къщи и в един момент му казах, че не може да продължава така нещата. Трябва да излизаме, той да свика с хората и хората да свикват с него. Хората отначало не можеха да възприемат, защото то се случи изведнъж.
Аз отидах уж за смяна на артерия. Нали? Те казват, няма страшно, тя артерията смене, слагаш и толкова. Слагате, но обаче не стана така. Първата разходка беше до брат ми. Той живее на 1 километър от нас. И на мен беше не неудобно, но неловко се чувствах с него, защото знаех, че на него му е неловко. Но се оказа, че като видях хора събрани на едно място, мина покрай тях, поздрави ги, усмя се. Количките ми не смеят да ми се обадят, още като пострадах. Леля Пенка, аз им завърта телефона. Леля Пенка, ти толкова нямаше 30 стинки да вземеш една кутия лукум да дойдеш да ме видиш, бе, нали? Те се ходише с лукум, бе, аз се чуда как да се обадят. Те бяха стреснали много. Всички приятели си мислехме, че Митко се отчаи, няма да е то с Митко. Мина 2-3 месеца, събирам сили, влизам горе в стаята си, дето триперат ми краката, той като ме видя, развика се, Панков, разцелувахме се, усмивката до тука и оттам нататък и аз преодолях. Благодарение на него. Докато си бяхме и горе на втория етаж, приятелите му организираха да му направят асансьор и специална пътека до асансьора от улицата. Качва се на асансьора, горе аз го посрещам, го вкарвам с ринговата количка, той не може да влезе в стаите. Така се прибираше. След това вече се преместихме на първия етаж, да ни е по-удобно. Децата направиха стаите, които сега помещаваме. Като останах в къщи и се ме влече към работилницата, трябва да правя нещо. Идвах тук, тапицирам една седалка с такера, аз не мога да натисна такера, нямам сили, ослабнал съм. И изкарах тогава размери на сина ми. Сина ми идва, правя чертежи, карам размерите до милиметър. И той задава ги на компютъра и те машината ги реже и тук само сглобява. Няколко години така работи и той. И след това се отказа. Ние нямаш как да продължим да работим в мебели. И като личен асистент на мен ми даваха заплата, на него като инвалид пенсия. Децата си намериха работа и те помагаха. Взех решение, че е по-добре да не живея при тях, за да не съм и в тежест. Изнесох се във Варна и започнах живота си, стъпвайки на моите си нозе и да нося всичко на моите си плещи. И така карахме. Родителите му помагаха. Ринговата количка вече не му вършеше работа, за да бъде сред хората, настояваше за акумулаторна инвалидна количка. След като получи акумулаторната количка, неговият живот вече се преобрази. Той излезе буквално на улицата и тогава заедно взехме решението за създаването на дружеството. Със съдействието на общината се събрахме, учредително събрание. Бях избран за председател на дружеството на инвалидите град Девня и така тръгнаха нещата. Той е човек на организацията. И вкъщи, когато нещо се наложи, той е организатор. Аз на него се надявам за организационната част и това го кара всъщност да се чувства жив. След като видя, че хората споделят с него болка, радост и той с ум може да им даде съвет, повярва явно в себе си. Реших най-напред да събера от приятели от Тупливо по 5 турби цемент. За това ги моля хората. Много е лошо, когато стигнеш до едно практически 7-8 см не можеш да го преодолееш. И някъде около 24-5 постъпа направяхме из Девнята, тук из района. Те даже се ми казват, ти само пред заведение правиш. Къде искаш да влезеш? Там пред заведение до социалното нямаш. Някъде направят постъп, колата спряна, не можеш да минеш. С количката до тук. Стъпалата не ми позволяват да влеза навътре да запаля свещичка. И хората се опитват да ми помогнат, но количката е много тежка. И затова изчаквам навън и така се сбогувам с моите близки. Направили сме достъпи на училищата.
на читалищата и на повечето от административните сгради. Но все още има такива, които не сме. Повечето от сградите, тъй като са проектирани и изпълнявани назад в годините, повече от 30-40 години, въобще не е предвиждано за такова нещо. Количката, това ми са краката. Аз без нея няма как да тръгна. С ринговата количка не се чувствам комфортно. Си уших тук престилка, с която трябва да си държа целият инструментариум ми тук. В чантата ми е офиса. Тук си варя документите, тук чантата, печата ми вътре. Всичко, което ми е нужно, радиото, то си е вечно с мен. Тук радиото и имам се следващото радио тук на това, като спре едното, слагам флашката в другото. И си го ползвам и като за пеене, като микрофон. Където и да отидем, като си пусна музиката и пее, така си веселя хората. Тук имам 2-3 чанти сложени отдолу. В едната инструменти, други работи, които са за количката, за гумите ми за количката. И тук за да се закачам по екскурзиите, пък където съм ходил в Турция, където съм бил, гривничките от едната и от другата страна, да ми напомнят къде е ходила количката. Който дори гледа да се облегне, да си сложи ръката на джойстика. И когато не е изключена, аз се гледам, а някой път слиза, спирам до тях и те първата им работа ръката. И сега се пяркам ръката и тази ръка да не ги примазя с гумите. Ръката ми винаги е така. Викам, той е заради да не се опрат гумите. И те ще кажат, тикови ли има, то с какво прави. Викам, няма баба, тук не дей пипа. И като ми блокираха количката в банка, бях блокиран и не можем да го. Събрах всичките монтьори от София, от това и не могат. И как се оправи, после те не разбрах. Тук отпред съм се направил като кубурчета му казвам. Къде е водата. Те си мислят, че е пиянките мислят, че е ракия. Дай да ударим една. Викам, вода, кой ще пиеш? Как вода? И отделно им слагам тук за пиянките, им слагам ракийка, има едно юхче. Лукчетата постоянно тук са при мен, постоянно ползвам лукчета, да си оправя главчето. И така, химикали, знаменце набучено, знамето, защото съм българен знамето. И това тук го сложих. И да ме виждат и хората. И жилетка съм сложил така светлоотразителна, защото много хора казват, че кажи на еда кой с количката не се вижда от тъмното, ще го блъснем. Моя приятел шейха, той нямаше от начало. И сега на всички им казвам, който се вземе това, слагайте жилетка да се виждаме от това. Мъгла като падне, не се виждаме изобщо, ще минат отгоре. Не? С тази количка 2 пъти ми се е завивал свет. По море в ресторанта. И играем и танцуваме, весел. И чувствам как количката се изправя навънка. Пък то ми се обръща. Викам, падам, тя на земята, аз така чувствам, че падам от количката. Пък с другата ринговата съм падал. И като нямам стабилност, то се движа, тя няма как да движа. Пък другите, като имат долу крака, макар че не работят краката им, но по-стабилни са. Ринговата количка се я ползва сега за вкъщи. Или ако ходи някъде в хотела с нея. Но в повечето случаи с акумулаторната. Той се чувства съвсем независим с нея. Колко съм играл на този дансинг, тук на Вълшебния извор, като юноши, младежи и само рок-н-рол. После дойде време, дъщеря си сватбата и направих тук на Вълшебния извор. Тук са ми направили, гледай, подход за нас с количките. Нещо прекрасно. Тук на Йорданов ден, когато фърлят кръста на 6 януари. Пълно. И тук скачат момчета за хващане на кръст. Вълшебен извор, понеже на времето Марциана, сестрата на Траян, изтърва Златен съд във Вълшебния извор и пред разплакания поглед, легендата гласи, съда изплувал. И това е едно най-хубавите кътчета тук в нашата низина.
Девня е древен римски град, създаден от император Траян. Нарича го на неговата сестра Марциана. За времето си е бил много развит, богат град. На амфитеатър са провеждали гладиаторски битки. Дори е намерена плоча, на която пише, че тук е умрял на гладиаторски битки един от най-добрите гладиатори на Римската империя. Марцианопол е бил 2 пъти по-голям от Одесос. Причините са няколко, тъй като на нашата територия има варови, камък, от който се е изграждал града, близко до морето. И в непосредствена близост са били и солниците. Имаме карстови извори. Тук е имало над 30 мелници. Повечето от продукцията на Добруджа се е меляла тук. Поредна година правим един античен фестивал, възстановки, автентични. Показваме бита и културата в тези времена. При създаването на девненската промишленост от 1954 година до ден днешен се вижда, че усилията са били само единствено в една посока, което за мен е грешка. Девня се е превърнала в долината на химията. Не може едното за сметка на другото. Нашето развитие най-вече е свързано с туризма и с културно-историческото ни наследство. Има какво да се види, но ако сме постоянни и имаме упорството, като Митко Андонов, ще се успее. Първата ни екскурзия беше до Каварна, Балчик и ботаническата градина, Калиакра. Бизнесмени, приятели, по 50 лева събрахме и на хората им излезе без пари. Бяха много щастливи, че излизат. И постепенно започна да се записват в нашето дружество. И за 1-2 години дружеството нарасна на 120 души. Следващата ни екскурзия беше в Етера. Почнахме с преспиване. Доплащахме си пак от спонсори. Но основно общината, тя ни осигурява и транспорта в лицето на кмета и те с големите заводи Агрополихим, цементов завод и солове и соди. Те са основните. Аз първата година им исках по 100 лева. Не знам, по 100 лева и той се обадил там на нашия кмет и каза, ти каква излагация, те са върми. Аз не ги знаех отначало какво е, защото и на всички по 100 лева там, които са. И викам, като им малко 100, ще искам 1000, не смея да искам повече. И дойде 2009 година, когато спечеляхме по програма ФАР. Той е дневен център, заедно с чисто нов бус за инвалидните колички с платформа, което е голямо улеснение. По кварталите сутрин минава и ги обира. Към 9-10 часа всички са събирани. Вътрешно си правим много състезания, шах, табла. Срещу 20-30 лева за месец имахме и обяд. Това е патрона на дневния ни център, доцент доктор Дичко Коларов. За мен е Чичо Дичко. Ние сме съседи. След като направихме паметника, първата година, втората да бяха го увредили хулигани, главата му бяха щупили, но отново си го възстановихме. И сега той си е нашия патрон. 2009-та, края на годината, ми връчиха заповед, че повече не мога да бъда личен асистент. Такива са били заповедите. Той няма право, макар че крака не могат да му изникнат. И прекратиха договора там като личен асистент. Не можело, надвишава съм с 2 лева. 105 лева беше максимума, 107 лева беше заплатата ми. С 2 лева и няма кой. Вика, добре, кой ще ми бърши задника? Викам, вие как виждате това нещо? Се карах с социалните. После пък приятели станахме. Той преживя нещо много ужасно. Първите години, 1-2 години в депресия изпадна, докато се стабилизира. Имаше периоди, в които не му се живееше и си казваше, че вече няма сили да се бори. После излизаше от депресията и съответно започваше така да жива. През година му се случва и нещо. Затвори се в тях, гледа в една точка, не може да познае, че е Митко. Никой не иска да вижда. Стои от тях затворен
Обаждам по телефон, не телефон, дига нищо. Особено зимата, когато се остана в къщи, нямам дейност. И се чувства как вече не съм същия този, който съм аз. Не предприемам нищо, защото ако предприема, така съм опитвал някой път. Предприемам в такова положение, то още по-лошо, още по-забиваш. Трябва да се срещам с хора, с приятели, да излизам, да комуникирам и тогава пък. То от вътрените са и да те ме викат, аз и сега им казвам, и почна ли да забивам, на сила ще ме изкарате, защото аз се намирам причина защо да не изляза. Други пък ме искат такъв. Няма, така си по-добре. Сега си по-спокоен, по-ни викаш, по-ни крещиш, пък аз инак съм на череща горе качен. И точно в пика на тая депресия, когато беше почти описано това безживотие, което лъкваше от него, той като един съвременен, мога да използвам това сравнение, един съвременен барон Мюнхаузен, който в блатото успя да се хване за косата и да се изтегли сам, за да го видим в състоянието, в което всички сме свикнали да го виждаме, за радост и на семейството му, на близките му, на приятелите, които са около него. Излиза и пак почва. А пък сега, като е добре, гледай го. Няма равен на себе си. По-добре от нас. Фочен ги парпо за моите приятели от детската площадка. I have often joined the storm years about away. I lived in love the distance, waiting for the day when I take the hand and sing a song, baby, you'll say, come there with me, love me, won't you stay? But I feel I'm going older, and the songs that I have sung, I go at the distance, like the sound of a wind to call around. I guess I'll always be a soldier of fortune. Woo! Get Paul! Ще дойде ли? В Поморие има Национален център за социална рехабилитация. За 6 дни, напълно безплатно, си ползваме тия средства от социално подпомагане. През 2010 година 2 групи по 30 човека направих. Няма да забравя, нашата директорка сега, Снежана Дянкова, тогава беше директор на социалното. И аз като говорех с една, която е социален работник към социалното, каза, не може толкова много хора, как ще... Но директорката каза, на вас ви се полага колкото човека отивате. И 4-5 години до 2015 година отпускаха ни оттам превоз, идвахше специализиран транспорт, правяхме групи. Хареса им това излизане, започнахме и екскурзиите, благодарение на нашите спонсори, предприятията Заворите в Девня. Не са изоставили от 10 години. Оттам тръгнаха неговите участия по фестивали, състезания, екскурзии в страната, в чужбина и всякакви видови обществена дейност. На моменти си имаме пререкания, той не харесва думата не, настоява да му се случват нещата на всяка цена, независимо какво ще струва това. Състезанията най-напред бяха по петанк. Тя е френска игра, достъпна и за нас хората с увреждания, с едни топки, които целим едно малко топче, кошунет му казват. Четахме по интернет как се играе, то си има правила. Като отидем някъде на състезание, почват да спорят, не така се играе това, но свикнахме и забавленията взеха да идват. Започнахме да си отправяме покани за състезания, било в Севлиево, в Долни Чифлик, във Варна, спортен клуб Икар. Стигнахме и до международни състезания в Княжевац. Тук преди 2 години бяхме, тази купа е от Княжевац.
посрещнаха на сърбите, беше много интересно. 8 човека подигани на тежести. От Севлиево, купата Алфа Спорт, по петанк. Имаме и по дарс. Много грамоти. Няма да забравя, бях една година на състезание в Севлиево. Много отбори бяха и ние бяхме някъде 6 или 8 ли. Викам, как ще занеса тая грамота тук на шефката, да път се хвалиме първо, второ място. И драснах една чертичка на гъто и то стана срамота. 8 място. Шегувал съм се винаги с това. Здравейте! Радвам се, че боговете са благословени към нас. Днеска имаме прекрасно време. Добре дошли в антична Девня. Приятели на Марцианопол, живота в древния град. Както виждате, бойните брадви са с дълги дръжки, но все пак ни осигуряват такава ефективност на защита на конника. Първо, не трябва да мислим с нашите измерения. Леща ли? Леща с риба, с джанки. Моят приятел Наско, Иван Господинов, кумшиите, бат Дочо, бат Добре, всичките такъв момент да имаш приятели, истински приятели. Аз сина ми по-не съм го ползвал, отколкото Ванко, моят приятел, първият ми приятел Ванко. Веднага пали колата, качано, отиваме за хубаво, за лошо, отива на мачове в Девня. Аз там няма как да отида с тая количка. Това все са спорови с кмето и с това. Искаме си бус, който да наотведе събота, неделя. И исках инвалидите да отидат да гледат. Няма други занимания. В отбора не играеха повечето момчета от Варна. Имаше двама-трима само от Девня. Тренират тук на стадиончето, което аз ходя ги гледам. Приятелчета не могат да вземат участие. И тогава викам, дай ще направи един отбор и ще ходим спонсори, ще търсим. По първата група, която ще направим. И го направихме. Значи лъка може да се стреля от двете страни, по два различни начина. Стрелата може да се постави от едната страна на лъка, така и от другата страна на лъка. Да. В Римската империя, ако бащата го вземе на ръце, изправи се и го вдигне във въздуха, детето е прието и става част от семейството. Учениците минават и децата: Чичо, ти крака ли нямаш? Викам, не бе, дядо, аз съм йога, аз съм седнал върху тях, те са отдолу. Как ставаш, как лежиш, как спиш, е такива и много интересно за децата. И той на ми вика, йоги. И така, постоянно покрай мен са. И даже те ми вика после тренер, като ги събера долу там до офиса, да ги видя на Търговската улица, чудат се, нямат никакви занимания. Давай, викам, тук ще отидем на стадиона, на 50 метра, на 100 метра ще бягате, и награди големи ще има. И тези грамоти и купи, където бяха горе в дневния център, раздада ги на децата. Те голяма радост, купа да види. Ще ги правят, нека там да стоят. Да. Като тръгне на екскурзия или на почивка и започва една или две чанти дрехи, той се е суетен и трябва да има много дрехи. Количка за баня, рингова количка и акумулаторна количка. На ринговата количка слага всички чанти, които се е събрал. Най-отгоре е в чантата разглобена количката за баня. Бута си я, сам се оправя. Камчия, Поморие, Слънчев бряг, Бургас. Бяхме заедно на екскурзия. Той беше душата на цялата компания. Бяхме в Сърница, там в някакъв хотел. Оказа се, че там навсякъде го познават. Обещанието много накаран. Накаран и веднага ще да го прави. Цял България има познати. Връзки. На Гърция бяхме най-напред в Ставрос. Пълен автобус, 50 човека организирахме. После аз започнах да организирам втора екскурзия. Пак бяхме след една година в Ставрос. Пак
за 5 дни към Халкидики, после ходихме. Турция, Дидин, Кушада са, Мармарис. Няма навсякъде удобства. Аз и в Турция в голям хотел бях, също имало 1-2 стаи за хора с увреждане. В България, където съм ходил, Петрич, например, там не можеш да влезеш да си измиеш ръцете и до банята да влезеш. Карвам стол за баня, от тази се прехвърлям през вратата на него и е трудно много. Софекска да отида до Витушка. Ние в метрото, оттам излизаме, асансьора не работи добре. Как ще излезна аз, бе? Да ти помогне, много хора се отзоваме, не се дига тая количка, те много стълби нагоре. И те може да го пуснат, вика някой, и да ми кажа, няма той от 7-8 дена. Малеко крещя, бутам по него. Фандъкова, да си оправиш асансьорите. Трудно. После са те такива стръмни за деца с количка. Абсурд. Във Варна бяха направили тук 1-2 асансьора, те после се развалиха. А за количките, за помощните средства, няма кой да ти ремонтира. Пък имаме право 2 пътя на основен ремонт, на гуми, или пък ти дадат едни гуми от магазина купени, които са съвсем на ниски цени. Пък се отпускат някъде около 700 лева. Правят го колкото да усвоят средства и... Понякога се караме, понякога се майтапиме, тръгваме на някъде, той дай ми обувките да си ги обуя и аз. Или ми изчисти обувките, мръсни са. Много пъти се е шегувал с хората. Имаше такава случка с майката на наш приятел. И той е казал, ще ми оплетеш едни чорапи за зимата, да ми е добре на краката, да ми е топло. Няма нужда да ме държиш с очупана. Ние сме към Съюза на инвалидите в България, които си има там една шапка, си има назначение, но ние си оставаме тук в по-малките организации, не платени на доброволни начала. И ако го нямаш този хъс и не си добронамерен към хората, няма как да се движи. Имаше много дружества, които направиха и после ги съсипаха. И ние сме вече 17-та година. Всяка година правим събрание и ми разписвам книжки, тя се е изпълнила страниците им. Едно минимално 3 лева. 3 лева за годината, нищо не е. Който не си платил членския внос, няма да идва на екскурзия. С упорство, с собствения си характер. Направи така, че голяма част от нещата да се реализират тук. По негово настояние, с негови проверки дори, тъй като един проект, като се изгражда, винаги има пропуски, но Андонов присъства навсякъде, за което съм радостен, тъй като имаш поглед, той своевременно информира и там, където има възможност, се отстраняват пропуските, за да може това, което се прави, да се ползва. Неблагодарна работа, наистина идват и някой път ти писват, отпускат някакви средства за регионалната организация. Те не стигат да отидем да си проведем регионалната конференция всяка година във Варна, само за транспорт и в социалните мрежи настръхват. И за нас няма една стотинка, викам, дейте, говори само за пари, не всичко е пари. Социалните дейности, това е услугите. От време на време назначаваха на работа. Има такива програми за етос, за хора с увреждане. И аз съм бил за 1 година, после минат 1-2, айде пак за 2 години. Едно офисче ни дадаха и то там ще го имаме като клуб. Митко Андонов е много активен. И той е активен не само за нашата територия, той е активен за цялата страна, тъй като аз лично по тяхна покана съм участвал на не 1-2 тяхни събирания, на което присъстват хора от цяла България. И това те го казват, пък и аз го виждам. То се личи. Какво е отношението на всички в страната по отношение на Митко? Активен е и това е само наш плюс. Затова дай Боже повече такива хора, за да се развиваме. По време на пандемията ми съобщиха, че трябва да затваряме дневния център и така си останахме в къщи. Живота беше между 4 стени и беше много трудно. След като знаем какво ставаше и по телевизията постоянно го следяхме, юли месец чак първото ни излизане беше и така на страх.
Това съм си от край време рокаджи, а пък на живо, когато е адреналина, се кача. Сигнал свирят. Данчо Караджов. Данчо, пусни на тук сме инвалиди, те като се закачат 5-6 човека за мене. Брачета, аз да куцам ли бе? Няма страшно, ще напусна бе. И така сме влизали няколко пътя на концерти. Рони Джеймс на Рейнбоу певеца. Пристигна в Каварна, той е моя идол. И приятели ме заведоха. Още нямах тая количка с другата, с ринговата количка. Сгънахме, отидахме там. В Русия, в Ориенър идваха. Бяхме на Аксеп. Там да видиш рокаджиите насядали, чакат 3-4 часа да почне концерта. Аз през стадиона с количката кър. Идват, пригръщат, ме целуват на рокаджи, викаме. Бидоните с водата. Лятото беше пълна това и ги пръскат. Те ще колабират. С телескопите снимат тези. Викаме, обърнете се, гледайте децата, бе. Гледай, рокаджи. Аз умирам с тая чалга, не тая изпростяхме. След като на Поморие го закриха този национален център, една рускиня го взе и после го фалираха. Викам, гряше ми на душата, ако не, ние ще работим с вас, обаче после дигнаха цени и на нас не ни отърваше да ходим за 2 дена, 3 само. И тогава се преориентирахме към Банкя. Използвам специализиран транспорт до Варна, после имаме специализиран вагон. И то е само за нас. 2-3 купета. За количките има отделно купе, където можеш да влезнеш. После в София на ЖП гарата идва буса на общината за 1 левче до Банкя накара. Мале, деца играят вън. Филм, дядо. И сега ще влезем вътре, ще играем волейбол. Искам 2 отбора да направите веднага. Мъже срещу жени. Не можете ли? Абе, ти жените напобъркаха на Олимпиадата. Нямаме мъжете 1 медал. Нямаме 1 медал. Сега ще им докажем на жените, че сме по-добри. Искате ли? Айде, сваляйте гащи. Сваляйте това, шапки, мапки, всичко. Ние ядехме, това да стане малко. Какво? Ядохме. След като сте яли, 33 минути трябва да стоите навънка. Засичам. Айде, после ще дойдем. Мина ли? Мина, браво, моето момче. Когато дойдем в СБР Здраве Банкя, една от процедурите ни е задължително басейн. Външен басейн. Винаги имам придружител с мен. Това е спасителя Панков. Избирам детското басейнче, понеже съм 1,5 м. И за това с децата нареден играем, организираме им турнири по водна топка. Покрай децата се появяват много майки. Може би това ми е целта. И ти помагат? И ми помагат. Изключително много ми помагат. Ето виждам сега една майка в Червенбански, която ще ми помогне. Бихте ли ми помогнали? Разбира се. Ето, до сега жена не ми е отказала. Винаги ме вързват с един сезал за всеки случай. Загрявайте! Загрявайте! Защото ще остава да се обърнеш. Аре съпке. Хоп! Ще не забравиш музика. Без музика не можеш. Хлеба полна я дъждя, дощ проходи сквозь меня, но боли больше нет. Под холодной шепот звезд мы сожгли последний мост, и все песню сорвалась, свободно стану я от зла и от добра.
Моей душе не борщ. Друго. Душата е била на ръба на ножа. Топка намерихте ли? Само 5 минути и може да влизаме. 5 минути ли? Да. Минали 33 минути и 4 секунди. Минаха трябва само 5 минути. Трябва само 5 минути. 5. По-живо. Топка намерете, топка! Всеки си има шкафче. Така загрявам. Хоп. Загрява Малко набиране. Тя може ли на вода, еба? И той е придружител. Само ми еде парите. 10 дена съм... 100 евро. Чувствай се, не бойся. Разкош. Къде е отбора, бе? Какво стана? Айде, може да плуваш, не бойся. Айде. Няма на топката лесно цяло. Мителки са давай, че обади се. Хайде, бе. По-малкия? Малкия ми, няма големе. Нямаме топка. Нямате топка ли? Да. Майки нямате ли, бе? Бащи да ви купат топки, бе? Не. Той знае къде има топки. Да отиди да вземе, бе. Търси топка. Дайте и тия планички, ще ги играем с тях. Дей, ще набият. Или вземи едната джапанка вземи. Митко с... Джапанката ще е мерни сега. Тя ще потъне. Ето ви топката. Удари камерата, нарочно удари. Хареса. Айде, фаща. Изтървеш ли? Излияш вънка. Трябва да ударите и тук да влезе. Айде, хора да го научи. Добре, Илиян. Айде, по-хубавата. Истинска топка. Откъде я намери? Да не е да не открадна от някой. Не. Да не ме влиза в отбора. Вие сте публика, ще ръкопляскате деца. Като има гол, ще викате гол! Влизна ли? Излезна. Не. Малко са на барчето, сигурно. Трябва да черпат, дето им занимавам децата. Това, което прави впечатление в този човек е изключително силният дух. Изключителната позитивност. Аз не съм го видяла намръщен. Той винаги си на широка усмивка. Дори когато има някакъв проблем, за който воюва сериозно. Няма отстъпление. Докато не го убедиш дали е прав или не е прав и той не разбере, не се спира. Воюва се до решение на проблема. Той е водил тук хора, които за пръв път излизат от къщите си. И тук се чувстват прекрасно, защото могат да общуват с други хора. Тези хора не бива да бъдат невидими. Те трябва да са в обществото. И хора като Митко воюват за това. Това е много ценно. Това желание да помогне. Самият той помага. Виждам го тук пациенти, оклюмали, след инсулт, потънали в самосъжаление. Той започва да ги прегръща, да им обяснява разни неща, смешки. И виждаш как хората някак си изплуват от това състояние. И беше дошла една майка, когато гледаше двамата си сина с ДЦП. Тези около 30 годишни момчета почти не бяха излизали навън. Те от Девня дойдоха тук. И той го направи това за тях. Аз съм с автоимунно заболяване, което води до инвалидизация. Бяха ми казали, че след някоя година ще седна в инвалиден стол, но след като се запознах с Митко, си казах, Боже Господи, този човек е толкова силен дух, толкова позитивизъм има в него и наистина ми е действал много позитивно. Няма за какво да се оплаквам, като гледам този човек как се справя с всичко. Това са хора, които получават свише някакви сигнали, които им дават допълнителна енергия и могат да се справят в такива тежки човешки ситуации, за които ние, другите хора, в това число и аз, не намираме сили или може би, защото не сме поставени при такова изпитание, не можем да си представим, че бихме могли да се справим както той се справя. Когато помага на другите, баща ми се чувства полезен. И това за него е много важно, за да докаже на самия себе си, че той определено има място все още в този живот.
Надсмиваш се над съдбата си злочеста. Къде си ирония, къде чрез хумор черен. На добрина към теб си връщаш жеста и на принципите си оставаш верен. Изворът на силния си дух споделяш с хора като теб, изгубили надежда. Внимание на всеки го отделяш, за да го върнеш в рицарската му одежда. Връчваш му оръжие в ръцете, воля да се бори. Даден му е втори шанс. Преди в черупката на самосъжаление да се затвори, нека и живее всичко в аванс. Така до днес, обичан и обичащ съществува, всяка глътка въздух се научи да цени. Човекът, който с нозете си се спокува, но продължи да сбъдва своите мечти. Vision